aziende italiane. На италианските предприятия има нова такива прояви като настоящата. Quest'anno ci sono circa 20 aziende. Тази година участват около 20 такива фирми, che rappresentano diverse regioni italiane. Които са представители на различни италиански региони. Con una lunga tradizione vitivinicola e agroalimentare. Които имат дълга традиция в областта на винаро-лозарската индустрия и изобщо в хранително-вкусовата промишленост. Io penso che Italia e Bulgaria possono fare moltissimo. Аз мятам, че Италия и България взаимно могат да си помагат и да направят много неща в този сектор, в този отрасъл. Varie imprese sono già presenti in Bulgaria sia per la produzione che per il consumo. Редица предприятия италиански присъстват вече в България както по отношение на производството, така и на потреблението. Ma credo che occorre pensare anche a iniziative nuove, ad esempio nel settore del turismo enogastronomico. Но мисля, че вече назря момента, настъпи време да се замислим и да започнем да развивам да развиваме и други инициативи, като например еногастрономическия туризъм. Il cibo di qualità, защото качествената храна è un forte motore dell'industria turistica. Е силен двигател на туристическата индустрия. Io vorrei ricordarvi due o tre aspetti fondamentali che caratterizzano l'esperienza italiana. Да ви напомня за това три фундаментални основни аспекта, които характеризират италианската действителност. L'agroalimentare in Italia ha fatto un fatturato di 130 miliardi di euro. 130 miliarda euro, това е годишния оборот на хранително-вкусовата промишленост в Италия. Nel 2012 la spesa dei turisti nazionali e stranieri nel settore enogastronomico è stata di 24 miliardi di euro. Докато 24 miliardi euro фактически изразходваха туристите на италиански и чуждестранни в този сектор, т.е. това са разходи в хранително-вкусовата промишленост. Questi due dati dimostrano chiaramente che il cibo e il turismo sono un importante catalizzatore della crescita economica. Тези две данни фактически доказват, че туризмът и храната са силен катализатор за икономическото развитие на дадена държава. E poi vorrei ricordare che in prospettiva l'Italia ospiterà nel 2015 l'Esposizione Universale di Milano. Също така бих искал и да ви напомня, че през 2015 година Италия ще бъде домакин на световното изложение в Милано. Il tema dell'esposizione è appunto quello della sostenibilità agroalimentare. А именно основна тема на това световно изложение – устойчивостта на хранително-вкусовия сектор. E sarà quindi una grande occasione per tutti i paesi partecipanti di promuovere gli investimenti nei loro paesi. Следователно това ще бъде една отлична възможност за всички участващи страни да насърчат инвестициите в именно този сектор. Io vi invito quindi a visitare il padiglione italiano, la sala 4. Ето защо в тази връзка сега ви каня най-учтиво да посетите италианския павилион в четвърта зала. La Camera di Commercio italiana in Bulgaria potrà fornire delle utili indicazioni per l'avvio di collaborazioni industriali. Italianската търговска камера би могла да предостави важна и интересна информация за стартиране на нови форми на сътрудничество. E nel padiglione la Camera di Commercio ha anche organizzato una gourmet zone. А и в самия италиански павилион италианската търговска камера е организирана и една така наречена гурме зона, aperta a tutti gli amanti della buona cucina. Която е отворена за всички любители на хубавата кухня. Grazie. Благодаря ви за вниманието. Уважаеми гости, искам да дам думата на господин Явор Гечев.